Блокбъстър на Данчо се казваше "6 кокошки съм заклала". Доста екстравагантно. Можем само да гадаем с какво ще ни сюрпризира този път. Или както някога казваше другаря Тодор Живков, тази година 6 кокошки, до година 12. Вижте сами. Миналата година Данчо закла цяла България с тоталния си хит "6 кокошки". Това е най-тегления български клип в интернет. За по-малко от една година това изпълнение е гледано 900 000 пъти. Гледал съм това предишния музикал да ми направи впечатление. Много голямо. Искам да ми се подпише за късмет, понеже аз съм мъничко близам. Автографче. Често давам автографи на много хора, където ида и където насрещна давам автографи. Участие има ли още? Последното ми участие беше на Варна бях с Тодор Колев. Защо участваш с Тодор Колев? Значи си голяма звезда. Дам колко взех? 300 и колко ли? Какво е? 300 ли е един днешен пънса? А ти колко трябва да взимаш за едно участие? За едно участие зависи. Да имам човек, който да ме пазарява. Ти си ми някак познат на мен. Бях известна с песента "6 кокошки". Ти знаеш ли, че аз вчера гледах за първи път по YouTube, без майтап? Значи ти си звездата на "6 кокошки". Ти си звездата на Music Idol от миналата година. Дай ми автограф после, бе, манче. Още сега може да дам. Ама няма снимката ти. Внимавай сега какво ще ни изпееш. Добре. Не дохождай, мило бе, мама ще се сърди. Не дохождай, мило бе, мама ще се сърди. Дагда, мама ще се сърди. Дагда, мама ще се сърди. На майка ти мейки круши, няма да се сърди. На майка ти мейки круши, няма да се сърди. Дагда, няма да се сърди. Дагда, няма да се сърди. Данчо, значи хита тази година е дагда. Дай чу малко тия кокошки въпроси. Това куплета с гащите, дето опрала гащите. Гащите съм си опрала с нощи вечер на канала. Гащите съм си опрала с нощи вечер на канала. Знаеш ли как става? Хем са прани, хем са драни, хем ги нося разкопчани. Хем са прани, хем са драни, хем ги нося разкопчани. То е ясно. Ето и ви разбра вече за тази песен. Що така? Втора година ли е? Втора година на такова. Що не те оцениха пак? Ами казват, те песни не са. Не разбират се. Така е в шоу-бизнеса, Данчо. Шоу-бизнесът е така. Има върхове, но след това има спадове. И ти точно е добрият, талантливият човек се разбира по това, че в спадовете намира сила в себе си, изправя се отново и се явява на Music Idol 3.